Вчера питаха хората, Павка, как сме се запознали с тебе и не повярваха. И най-вече тя не повярва. Писах му да пием. Ама дай преди историята, в качеството си на какъв ми писа да пием. Нямам идея, не помня. Как ти ще хора окроса и ти дойде, което аз не бих отишъл. Написа ми го в Twitch чата, Павката ми е един от първите сабскрайбери. Да, може би да. Да. А го знам, обаче да. Не, буквално написа ми, ела да пием, еди къде съм. И аз бях такова, днеска стрима не върви, пием и саре. Груба гъчка. И отивам. Аз много добре си спомням, Павката е в кроса с Васото, Петър и може би Савков. Може би и може би Савков. Но със сигурност Васото и Петър. И сядам такова и почвам да ги слушам. И си говорят някакви много яки теми. Викам, бах ти, якото аре на здраве, на здраве, на здраве. Той пита някакви неща за стрим, аз му обяснявам. Той естествено ми дава къл как да стримам по-добре. Келеш слушай малко, брат.